mână, Riley! Aplodismenti! Ură! Ită ga e tuk sred nas! Idva bjat ljud! Da si сложим protectora za zubi! Strah! Tazi ne e nasia! Odvrat! Dobre, че si v nasi odbor! Малкото ни момиченце расте толкова бързо! За напред всичко ще е по мед и мас... Здравейте! Аз съм тревожност! Къде да се настъня? Аз съм завист! Това е апатия! А какво? Отекчението! Това е смущение! Брей, че ти се е изпотила дланта! Всеки има своя задача! Аз планирам в бъдещето! Ще седнеш ли при нас? Тези момичета са върхът! Аз поемам! Радост! Само да кажа, аз... Благодаря, не сега! О, да! Това изобщо няма да ни преследва цял живот. Този юн! Знам, че промяната е страшна, но животът на Райли има нужда от по-комплексни емоции. Не може просто да ни изолирате! Ние сме потиснати емоции! Операция Новата Райли започва! Хайде! Райли има нужда от нас! Аз съм ужасна! Демо на следващите 10 години! Какво е това? Разломът на сарказма! Разломът на сарказма? О, имаме! Такъв късмет, че попаднахме на вас! Ама какви са гадняри, леле! Ама какви са гадняри, леле! Отвътре навън 2, 14 юни в кината.